Postanove. Nu trecam 68 de. Na trenirovke? To se je Are lignju искам да те боби. Аз ще бобя него. Я матка. Казах, че не го дигаш. Ще да бобим бобът. За боба ли ще ма бобиш? Моя боб колкото ти бе. Си да бе. Je, konzicijska cesta bije i... da se ne vidio. Chceš malo bobi biješ? Ja? Malo bobiš? Da malo hlapiš, da malo hlapiš. Nemoj ne gubi. Kako gubi za da pita. Аре бе, побегувай! Бобиш ли бе? Бобиш ли се? Не можеш бе. Да помогя. Брат, сега снимам. Ще се разсърдя. Рика, айде ла, маменко. Айде, моето. Боби го, боби го. Той ми е приятел, той няма да ме боби. Ти ще може няма да ме бобиш. Какъв камък имаше си. И ти няма да ме бобиш. Гледай дали ме боби това куче. То отива при тебе.